Че като един колега, баба му голяма курва. Курва, ама курва баба му. Обаче той си пътяга момчето и баба му иска да го ебе. Обаче той не иска, той си има жена, кой да го ебе тази дърта курва. И пинала две-три ракийки в кръчмата и му викали той зет. Викали му, ей, ти там, докато не наебеш тази дърта курва баба, ти няма да се успокоиш, ще те побърка. Ама нито си говорят, нито нищо. И разминават се, един и един, другия става от масата и така, такава работа. И той натряскал за 3-4 ръки, ударил и си отива и да, гледа една дърта курва, гледа телевизия по прашки. О-о, чакай да виж какво става. И направо и се метнал. И взел да я жули, обаче дъщеря му, дъщеря и слиза с жена му. Слиза долу с кучето, чула, че нещо се тропа. И да, гледа, той е дигнал краката и га пере, ама здраво. И тя рекла, майко ма, нили те е срам, ма? Нили те е срам да се ебе с мъже ми, ма? Ами вика, как да му кажа, мама? Как да му кажеш? Ама краката ги дигнала и га перка един каран. Как да му кажа, ла майка му, не били си говорили? Ето ти така ли си говорите? Те си говорят кодово, с кодове. Не ева, та дърта курва не ева, мамичката и курва не ева. Всички са курви такива, аз ги знам. Мама ви и буклуците ви не ева.